И така слушаме изпълнение на камерна група в състав Никола Гайдаров Кавал, Никола Чинчинов Тамбура и Владимир Петков Клавишни.
заслужени аплодисменти за тази прекрасна млада формация. Искам, докато сте на сцената, да ви кажа, че нашите продуценти от звукозаписно студио 80 Sound обещаха току-що да ви направят запис и клип на вас, на вашата прекрасна млада формация, с такова модерно виждане към нашата народна музика. Аплодисменти!